No. Здравейте, приятели, експерта Трудно на 9.9, аз съм Мартин и отново с мен е Влади. Здрасти. И продължаваме с следващата мисия на Симпсън. Нямам представа коя е, пета мисия подред. И от доста време не бях снимал и сега трябва да чупиме тези. Така, имаме 3 минути да щупиме. А! Какво праве? Трябва да чупиме 9. Имаме предостатъчно време. Мисля. Ей, не, после гол, бацки. Така, 5. Остават ни още 4. Опа. Проблемето с мишката е малко скапано. И все пак не успях да се хвана и... Това не е недобре. Ай, тук също има едно. Седем от 9. Какво правя тук? Е гадно, че камерата. Някаква такава. И защо пак, бе? О, майк, слава за мен. Вече отново и Влади тук е крещи. Торес. А? Нищо, бе. Викам, Торес! И аз почнах да снимам. И защо не става да го чупя, бе? А, да, здесь... Бим, 1-0. Как? Първо място. И все пак минахме мисията с 300 зора. Но все пак я минахме. И мисията е готова. Мината. И чао-чао до следващия път.